Айде сега с това, искам да ходим някъде. Чуваш ли, искам да ходим някъде. Къде искаш да ходиш, мълчи Ами малко? искам да ходим на зоологическа градина. Каква зоологическа градина? Ти малка зоологическа градина ли си, бе? Мълчи там, гледай с телефон, ме занимава. Не сме ходили на делфинариума, искам на делфинариум. Не, искам на картинг. Искам и домова, харесала съм си нещо, искам един фонтетен, който съм си харесала, също да ме го вземеш. Искам на плаж. Не, да, искам на плаж искам. Айде ходим на шопинг. Ма какъв шопинг, какъв плаш, мълчи малко, стой там, бе. Искам на кино да гледаме едно филм, че съм си харесала. Хубаво, бе! Ще отидем! Се не види на недоизшоплената семка! Ай, тръгвай! Юху! Добър ден. Добър ден, искаме 2 билета за почивката 2, той плаща. Но почивката 2 излиза през декември. През декември ли? Че аз му гледах трейлера. Да, премиерата е от 5 декември. Толкова декември има толкова много време, не се знае въобще дали сме заедно. Ако искате, може да дойдете на почивката 1, тъй като ще излъчват отново и тък му ще се припомните. Излъчването започва от 10 октомври.